Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Rocket League. Продължаваме с онлайн ранкета. Така чакаме последния играч да зареди. И може да започваме да видим как ще се справим днес. Предния път загубихме и двата матча. Днес обаче се надявам поне една победа да направим. Защото не е хубаво да се губим. Пък и особено на ранкет, после като ме пустят някакви ниски ранкове. Ех, твоята семка! Ще дам всичко от себе си, пък да видим. Тия нашите, надявам се, да не са по-бавни от предните, защото преди бяха много зле. Но целих вратата, иначе горе-долу добре. Ма нямах и буст. О, фак! Твърде високо. Трябваше да я натисна малко надолу. Къде има буст? Няма буст никъде! Ай там! Мой си! Не! Айде! Нашия е изчисти, обаче само за секунди я изчисти. Гейте! Ето го нашия! Засечия, ама тоя после не прощава. Така. Вече губим в резултата. Първият докоснах, вау! Човек да не повярва. Леле, мале! Тия скоци, дето прат. Разкарай оттам. Не към нашата врата. Далеч! Вземи буста! Факър! Не! Край! Вкараха ни втори! Леле, мале, по гол линията се плъзна топката, вау! Тук изварихме голям късмет. Давай натам, давай, нямам буст. Той пък как прескочи? Йес! Вау! Той е мен и топката и двамата ни схвърли. Ето го! Rest in peace, motherfucker! Ха-ха! И аз да отбележа веднъж. Така важен гол. Един на един е вече резултатът. Тук наистина мачовете са много по-спорвани, много по-интересни, колкото в синглплеера. Така да видим, топката ще се върне сега. То наше трябва да оцели. Ей, нищо не направиха. Аз дебна само, дебна. Не към нашата врата, брат! Давай! Така леко го блокирах. Удар! Айде! Найс комбо! Мале! Тук можех и аз я вкарам, той обаче ми е открадна в последния момент, гледайте са. Ето аз тук я бих и той я докосна след това. Но няма значение, важното е, че водим вече в резултата. Време ни разпечелим един матч, не само да губим. Може тук да ме измами много брутално. Напред. Един гол и след това асистенция. Е, нямам буса да я засъката, иначе... Чайте да я бутна натам. Някой, давай засилка! Мале, как я клирна само. Ау! Мале, хубаво, че той е нацели вратата. Защото ставаше. Трябваше да използвам буст. Абе, този как ги докосва само, направо ми е нереален. Махнете топката от тук! Не! Айде, вкара! Три! Браво, бро! Еми...
Аз не знам как ще ни бият сега. При такъв резултат много трудно. Оставим я. Дечайте, ще чакам отзад. Какво? Какво? Holy fuck, защо бе? Мамо. Оцелих каква ми звънат. Скарах се, къл, аз се чура, какво става? Не! Прекрасно! Баси тъпя гол. Можех да го предотвратя, ама... Още не бях влязъл в играта. След това звънене. Край! Какво направиха нашите? Те изобщо скочиха ли? Вау! Направиха ни обръщалка. Той път скачаме. Хо-хо! Чай малко! The Shadow! Аз! Ха-ха! What the fuck? Добре! Добре! 4 на 3. С 2 гола съм аз. Няма лошо. Не! Не разкарайте! Къде е топката? Той е матч. Твърде напечен. Аз след този сблъсък нищо не видях. Нищо да е, 4 на 4. Напред! Кита му се не види. Изчисти я! Не! Как я вкара тоя, бе? Е, баси късмета. Пълен късметлия. И сега ще загубим. Не, бе! Как толкова бързо, бе? What? Спокойно. Добре, тия наши играят ли? Аз като гледам не играят. Айде, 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 топко! Поредна загуба! Макар и че можехме да спечелим. Отдаде ни се невероятна възможност, ама... пропиляхме я. Добре, пичове! Готови сме за втората среща. Какво ще се случи сега? Ами надявам се, накрая след тия три загуби да спечелим най-накрая. Няма да е лошо. То ще ме пусне във възможно най-низкия ранг. Равен гол. Да, той пич само си иде на топката, както по принцип трябва и ние да правим. Добре, ще измислим нещо, ще го правим. Няма да паднем толкова много. Даже не мисля и да падам. Така. Време да оправим малко работата. Брато, центрирай! Майде бе, не! Играта! Fuck you! Сериозно ли бе? Damn! Да зашива ми късмета! О, fuck, таз се разминах! Таз се разминах, колко добре тук, че брал, че го бутнах, иначе то ще шибне много жестоко.
Не ме, брат, не ме блъскай! Гледайте, те нашите спират топката, какво да ви кажа. Не мога да оценят. Леле мале, леле мале. Сега знам, че аз не съм много добър, ама... той е как е, закачи, не знам. Ама може да я вкара. Вкара ли я? Май да. Не. Удари, спасявания, какво ли не. Разминах се, ама... добре, че да оцели вратата. Айде, Или! Давай, бро! Някой да оцели от двамата. А така? А така? Трябваше по-рано да скоча и да се засиля с буста. Не стана работата, бе! Защо? Fuck it. Прескочите! Е, не бе! Пиям късмет. Гледай само как всичките гледат да ти вземат буста. О, айде! Е, това е! Гол! Браво! Нещо този матч. Не правя много неща, имам един единствен удар, мале, той е първият нашия с 120 пинг. Левел про, браво. Но мъдърна проблем, браво. Добре, че знаеш да пишеш. Ехе, прати ме за лайка. Има ли буст? Нема. Взели съм и го, е тука. О, той пич как се засили. Хе, изчезвай. Опа. Напред! Стрекошет! Не стана. Не, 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 мале, как я удари, гадно! Да я разкарам от тука. Направо си взех и пуста. Далече, далече! Брат, не, не се разминавай така. Гледай как ме блъска! Басите пяскок направих. А, брал! Ехе, той е пични скери играта. Той е пични скери играта. Два гола, брал. Той мач нещо нищо не правя. Много, много лошо. Подем една асистенция и сега. Уш. Или преди. Откъде знам, от кога е. Дали това ще ни е първата победа? С толкова лошо представена и победа. Интересно. Е, то не може всеки мач да ми върви. Ама май няма! Тука беше на косъм да изчисти, но не му се получи за жалост на нашия. Аз сега оставам отзад. Давайте. Их не бе! Хетрик! Не успя да вкара. Който си го може, си го може. Баси гола ни вкара той. Имаме по-малко от минута, за да вкараме гол. Пичо, е време и аз да се задействам. Добре. Тук я изчистих прекрасно. Сега е време и да вкарам, ако мога. Е, не стана работата. Не, айде, брат, засечи я! Айде! Айде! Yes! Yes! Влезе ли? О, да, влезе!
Мале, помислих, че няма да влезе. То като на магия стана тука. Браво, браво, браво. Хетрикче. Той не ми избави буста. Нямаме време! Не! Не! Ох! Мале, добре, че се стигна до овертайм! Добре, че се стигна! Добре, че се стигна до овертайм, защото щяхме да загубим. Топката параше право във вратата. Мале, браво, че тупна пред вратата. Изкарахме баси късмета. Значи... Писано ни е да спечелим сега този матч. Айде! Вратата ли? Първа победа, motherfuckers, да! Първа победа! Най-накрая! Дайте ми сега компот, отворете компот. Задължително. Нито един гол не вкарах този матч. Изпечелихме, значи аз не трябва да вкарам, защото като вкарам и гледате какво става, губим. Да, не защото не са такова ли, не е имало какво да сложи, че са ми сложили колко път съм пипнал топката, браво. И пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако така му да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Instagram, Twitter и други такива глупости. Може да намерите до официалното и боричък и бай-бай!